Добър ден, уважаеми зрители! Социална мрежа започва с агресия. Баща пребиса ученичка на дъщеря си. Побоят е нанесен на територията на столичното 28 средно училище Алеко Константинов. Двете момичета се губят, докато търсят закуски. След като намират училището, бащата напада приятелката на дъщеря си пред директора на учебното заведение. Пострадалото дете е с хематом на главата. Говорим си за насилие при подрастващите, докато те са само жертви на своите пораснали родители. Това е първата ни тема днес. Вижте! В социална мрежа очаквайте. Кои са различните видове агресия при децата и на какво се дължат? Как да се справим с ситуациите на насилие от страна на малките? Психотерапевта Димитрина Митрева в минутите за родители. България е на последно място по трансплантации от всички европейски държави. В същото време над 1000 души чакат за трансплантация, за да получат нов шанс за живот. Кои са причините за потресаващата статистика и как ще се насърчават процесите на донорството? Дискусия в студиото. Социална мрежа. Всеки делничен ден от 15:30. Кои са различните видове агресия при децата и на какво се дължат? Как да се справим в ситуациите на насилие от страна на малките? Психотерапевта Димитрина Митрева отговаря на тези и още въпроси. Първо обаче, Дими, момичетата, с които започнах началото на предаването, са на по 11 години. Можеш ли психологически да ми обясниш, може ли здрав психически мъж, зрял, да посегне на 11-годишно дете по този жесток начин, защото той, за да му направи хематом... Да, очевидно е имало някаква много силна проява на агресия. Аз всъщност дори не разбирам защо, доколкото разбирам, дори не е имало конфликт между двете деца. Това е в процес на изясняване. Ние не сме наясно спред историята. На мен не ми струва, че може да има оправдание за подобен тип поведение. Няма оправдание. Няма. Това е абсолютен факт. Много е жестоко, много е невъзпитателно и нали, ето една агресия съответно поражда друга агресия. Сега насреща, ако имам още един такъв баща, и той може да отвърне по същия начин, но както казва Айнщайн, един проблем не може да бъде разрешен със същото мислене, с което е създаден. Много хубаво. Сега, когато си говорим за агресия между деца, да започнем ли директно с причината родителите им? Те ли са в основата на проблемното детско поведение? Всъщност има няколко фактора и няколко сфери, в които бихме могли да търсим причина, когато говорим за деца с изявено агресивно поведение. Една от тези сфери всъщност е точно родителите, така или иначе ние днес така и си говорим за един родител, с който започваме. Родителите, но тук има няколко линии, по които може да тръгне това размишление и по-скоро линии, по които да търсим причината. От една страна, родителите, които самите те са агресивни. Агресивни като този баща, който проявява агресия. Някой път може да удари, нали, това е нещо много крайно, разбира се, да удари едно дете, друг път може да удари някой шофьор на пътя, който го е засекал и детето да става свидетел на прояви на агресия на своя баща или на своята майка към външния свят. Друг път детето да става свидетел на агресия между своите родители, които са агресивни едни към други. Някой баща, който е агресивен към майката, който я бие, блъска, понякога се случва да й удари шамар. Друга линия, по която детето става свидетел на агресията, е когато самото той е потърпевшо. Общо взето, битите деца почти винаги, почти 90-100% от случаите, всъщност самите те бият други деца. Защото на тях им се показва това като модел за разрешаване на ситуации, в които някой не е прав, в които някой нещо е сгрешил, в които като начин за проява на агресията, начин за справяне с гнева ни, когато сме се ядосали на някой. Това са всичките причини, в които детето е агресивно като модел на поведение, който усвоява. В един случай, в който е потърпевшо на тази агресия, в другия случай, когато всъщност става свидетел на агресията. Когато говорим за агресия, обаче, това само физически сблъсък ли означава? Не, точно това щях да продължа, защото искам да ги разделя. Това са тези три причини. В друга ситуация детето може да бъде агресивно като модел, който да усвои от родителите си или заради по-точно казано нещо, което се случва в семейството. Например, ако в семейството има много пасивна агресия, не е изключено детето също да стане пасивно-агресивно. Което?
проявление на пасивна агресия? Само някакъв пример. Например, родители, които всъщност са много недоволни от своето партньорство, между които има много недоизказани неща, които всъщност може би дори дълбоко в себе си се мразят или много си ядосват на другия, но всъщност не казват нищо конкретно. Може да се тряскат врати, може да има някакви леки злобни коментари от рода на да бе, естествено, как пък ти ще си изготвила вечера, как може аз това да го очаквам от теб, или пък да бе, естествено, как пък ти ще се прибереш на време. Сигурно няма да изхвалиш букука и ще дойде хей. Нали, такъв тип пасивно-агресивни прояви в вербалната комуникация. Детето също може да придобие... Мълчанието агресия ли? Може ли да бъде агресивно? Може да бъде насилствено върху някой. Но когато има такъв тип пасивно-агресивни прояви, детето също може да стане пасивно-агресивно. Но когато си говорим за родители, има една друга много основна причина. Или по-точно семейството като среда, като това, което се случва или не се случва в моето семейство, за да бъда аз агресивен или не. Много често детето е говорител на семейството. Детето всъщност със своето поведение ни показва семейния симптом и семейния модел. Така детето може да бъде агресивно, защото иска да ни покаже, че всъщност има недостиг на нещо. Агресивното дете всъщност много често, не винаги, това е една от причините, това е неговия начин да поиска внимание. Когато той е много неглижирано, когато на него не му се обръща внимание, когато все е една такава пречка на своите родители, които са неудовлетворени от своята роля на родители, тогава детето може да стане агресивно, защото много бързо забелязва, че така изведнъж всички започват да говорят с него, изведнъж всички започват да му обръщат внимание, изведнъж дори викат родителите му, които в училище, в детската градина, които сега най-накрая ще вземат да му обърнат някакво внимание, да го забележат, да го зачитат. Друг път детето може да има прояви на агресия, защото всъщност в това семейство много отдавна партньорството между родителите се е счупило. Така детето проявява агресия, знак на недоволство към това, което се случва. Защото както между родителите няма думи за счупеното партньорство, така и детето съвсем естествено няма с думи да покаже, че има проблем, а ще ни го покаже по единствения начин, който познава. Единствената проява, която познава, а именно през това да прояви гнева си през агресивно поведение. Мълчанието може ли да се нарече пасивна агресия? Когато родителите не говорят помежду си напука, когато родителите си наказват детето с мълчание? Да, може да се нарече, особено когато е между родителите, той е вид пасивна агресия между родителите. Но когато е от родител към дете и е форма на наказание, аз мисля, че това заедно с боя, мълчанието и боя са двете най-жестоки форми на наказание към едно дете. Защото всъщност мълчанието е много тежко. То е не по-малко тежко и травматизиращо, колкото да те ударят. Защото в него те ти показват под някаква форма без думи, че ти в момента не си важен. Ти си като невидим. Тоест няма думи за случилото се. Нещо повече, мълчанието не работи. Да, то може би работи, защото през механизма на вина детето нещо ще се старае да прави. Но когато има мълчание, то дори не може да разбере какво трябва да прави. Проблема е, че много често на нас се ни се казва като деца, бидейки деца, какво ние не трябва да правим. Но много рядко и много малко ни се дават модели на поведение за това какво трябва да правим. Същото е и когато детето е агресивно. Много хора ще му кажат защо това не е хубаво, защо това не бива да се случва, но по-малко хора ще му кажат какво да прави, как то да се справя в тези ситуации. Защото детето има някакъв фрустрационен проблем, защото детето има липса на стратегии за справяне и очевидно боя е единствената му стратегия за справяне. Друг път, пак казвам, това не е стратегия за справяне. Друг път това е начин детето да ни покаже без думи, че нещо в семейството му не е наред. Има някаква дисфункция. Например, много по-често децата, които са в цели семейства, но дисфункционално функциониращи семейства, са склонни на агресия, отколкото деца по време на развод, особено ако разводът протече нормално, или деца, които губят единия си родител при смърт на родител. При дисфункционалните семейства агресивното поведение при децата е 40% по-вероятно да се случи, отколкото при тези други две доста негативни, травматични преживявания в живота на едно дете. Днес аз четох за здравословната агресия. Можем ли да ги разграничим? Какво е здравословна агресия? Докъде приключва? Всъщност къде трябва да бъдат поставени границите, за да не прерасне към нещо опасно за самото дете и за околните? Аз не бих нарекла, дори не бих използвала този термин. Според мен той не е най-подходящ. Не бих нарекла здравословна агресия. Бих нарекла дете, което ясно знае къде са неговите граници, къде са неговите права.
какво някой има право то да прави с неговото тяло и какво е недопустимо. Всъщност, да, на децата много често им се казва, че те не бива да удрят, но много по-малко ние им казваме, че никой няма право да ги удря. Никой няма право да се отнася по такъв или такъв начин с твоето тяло. И съвсем естествено, когато детето системно става жертва на такова поведение, когато думите не работят, защото аз винаги в такива ситуации съветвам първо да се опита с думи, да се опита с разговори, тогава съвсем естествено детето в такава ситуация няма да стои безмълвно, за да бъде просто една безмълвна, нежива мишена, която обаче изпитва болка, уви. Редно е да направи нещо, с което да се защити. Можем ли да разделим агресията по тези три признака? Агресия към себе си, агресия към околния свят и агресия, която се проявява към родителите? И всъщност може ли тези три типа да съществуват самостоятелно? Тоест детето да наранява само единствено себе си, без да обръща насилието срещу. Възможно е, има деца, които са много автоагресивни. Това са деца, чиято концепцията, по която функционира техния аз, защото агресията на детето, и не само на детето, и на възрастния, често се определя от азовата концепция, която той има. И ако азовата концепция на това дете е аз съм лош, другите са добри, света е добър, съвсем естествено аз ще наранявам себе си като лош. Ще си удрям главата в стената, ще се удрям с юмруци по главата, пък няма да удрям другите. Много вероятно и деца, които биват бити, но са с по-пасивен темперамент, които са по-плахи по природа, които всъщност имат много по-малко тестостерон и така са просто генетично, биологично създадени, но биват бити да удрят себе си, защото мен ме удрят, когато съм лош, следователно сега и аз удрям себе си и се наказвам. Тоест тогава агресията отива навътре към тях, не отива извън тях. Има много форми на автоагресия. Друг път, например, честите разболявания на едно дете, една от причините за тях също може да бъде автоагресия. Какво става обаче, когато детето насочва агресията само към родителите си? Има ли, възможно ли е такава Възможно е такава агресия. Обикновено първата причина, която търсим, когато имаме на лице едно дете, което показва агресия и проявява, и дори удря или вика, е кой от родителите се държи агресивно към него. Обикновено това е една огледална реакция. На детето му показват аз те бия, защото те обичам. Често родителите, когато набият детето или преди да го набият, или докато го бият, се опитват да му обяснят, че всъщност това е за негово добро, защото то трябва да научи нещо. Ето сега аз те набих, защото ти не ме слушаш, защото направи тази беля или защото много ме ядоса. И тогава детето съвсем естествено приема това като форма на любов. Объркана му е концепцията за любовта. Друг път има и такива случаи, изненадващо за мен в моята практика и все по-чести са тези случаи. Деца, които всъщност родителите им категорично отричат да ги бият и да ги удрят, но самите деца всъщност са агресивни. Тук може да търсим причината в социалните фактори. Разбира се, след като изключим семейната среда, в която може да няма бой, но може да има силен родителски конфликт, на който детето да реагира с агресия. Или може да има едно много разглезено дете, което често е причината деца да удрят. Единия случай деца, които ги удрят, и в другия случай деца, на които им позволяват всичко. Деца, които твърде много ги гледат. Деца, които имат всичко, което поискат. Те изграждат изключително нисък, почти несъществуващ фрустрационен толеранс и поради тази причина те удрят, защото нямат механизъм за това как да се справят в ситуация, в която са фрустрирани. Затова може след малко да кажа малко повече, ако има нужда. Но в отговор на въпроса ти всъщност за това, кога се случва децата да удрят без да са удрени. Социалната среда тук е много важна, така нареченото социално научаване. Тук също имаме няколко фактора. Средата в детската градина, средата в училище. Ако по някаква причина детето попадне в училище, в което в този клас просто има много агресивни деца. Такова е стечението на обстоятелството. Ако детето попадне в детска градина, в която има много деца, които просто са агресивни, тогава агресията става нещо като по-скоро норма, отколкото като по-скоро изключение. Ако има една учителка, която, например, има много ниски социални умения, има много ниски умения за емпатийност, за свързване с децата и съответно тя много би подтикнала агресивното поведение на едно и без друго агресивно дете, защото няма да има адекватна стратегия за това как да овладее гнева му. И най-важното нещо,
което е свързано с агресията. А при децата, в такива случаи със социално научаване, деца, които често гледат агресивни филми, които много често стоят пред телевизора. Оказва се, че 40% от децата, които често стоят пред телевизора, гледат агресивни филми, агресивни детски филмчета, играят на компютърни игри, свързани с агресия, са склонни да бъдат агресивни. Има ли значение възрастта за начина, по който децата проявяват агресия и също така пола? Как го правят момичетата и как го правят момчетата? Да, възрастта има значение. Агресията е различна в различната възраст. Но има една възраст, по-ранната детска възраст, още преди вербалния стадий. Това е до към 2 години и половина, 2. Когато децата всъщност може да изглежда на пръв поглед, че са агресивни, тогава много родители, дори педагози, може да дават погрешна заявка и да казват, ето това дете е агресивно. А всъщност това да не се дължи на агресия. Това да се дължи просто на причината, че детето няма други средства да се изрази. Детето има единствено в ръцете си като форма на изразяване, просто защото все още не владее езика. Дори може да е протест и нали, така, една фрустрация в ситуацията, че просто по-късно проговаря, пък всички около него говорят, особено ако е сред по-големи деца. А тогава детето може да удря, може да блъска, може да скубе, може да дърпа, може да чупи някакви играчки, да ги дърпа рязко от ръцете. Не защото това дете е по природа агресивно, а просто защото това е единствената му форма на изява. Единственият начин, по който може да се изяви. Много деца успяват да надраснат това, когато дойде вербалната фаза. Но за да може това да бъде надраснато и дори в по-късни етапи да може едно дете да се справи с агресията, е много важно винаги, когато то прояви агресия, да бъде насърчавано да говори. Т.е. да му се даде алтернативна стратегия. Преди да удариш, можеш да кажеш. Например, можеш да кажеш на някой, че това, което прави в момента ти е неприятно. Може да го помолиш да не ти бърка в чантата. Или може да му кажеш, че си искаш обратно играчката, която ти е взел, или химикала, който ти е взел. И когато ти кажеш и не бъдеш чут, нека поне това да бъде резервен вариант. Аз не казвам, че агресията трябва да бъде резервен вариант, но при едно дете с силно агресивно поведение, това ще бъде един преход. Първо да премине към думи, защото всъщност думите са изключително важни. Много важно е да има думи за това как ние се чувстваме, като дори когато сме деца, какво се случва с мен в момента, какво изпитвам. Много важно е при едно дете, което удря, ние да го връщаме и да му казваме, хайде сега, този твой удар. Сега ти удари своя съученик, удари своя връстник, удари своя приятел, удари мен. Нека да видим сега, ако този твой удар можеше да има думи, ако този твой удар можеше да говори, той какво щеше да ми каже, ти какво щеше да кажеш с този удар на твоя връстник. И така всъщност да насочим детето към вербалната фаза. Това е стратегия. Това е много ефективна стратегия за справяне с гнева, за справяне с фрустрацията. Много деца нямат такава стратегия, защото родителите им не работят с тя да се създаде. Защото единственото, което правят и родители, и педагози е просто как трябва да им казват как това не трябва да се прави. Но отново стигаме до момента, добре, но какво трябва да се прави и с какво трябва да се замени? Преди да те попитам как родителите биха могли да се справят с този проблем, моля те, кажи ми съвсем накратко, защо всъщност това е проблем, с който трябва да се справим? Защото все по-често на площадките чувам от родителски разговори, ама няма проблем, те децата си бият, няма проблем, те са деца, ще го израснат или те са момчета, това е напълно нормално, нали, да си се боричкат. Какво става с тези деца с годините? Надрастват ли го, забравят ли го, задълбочава ли се? Съвсем нормално е при момчетата да има малко по-груби игри. Затова, ако в момента ни гледат родители, които имат момчета около 4 годишна възраст и те сега си кажат, ето сега и моето дете стана агресивно, това е съвсем естествен хормонален биологичен процес. Тестостерона при детето, момчето на 4 години, нараства двойно. 4-годишното момче има двоен тестостерон от това, което е било на 3, например. И дори от това, което ще бъде в латентната фаза малко по-късно, когато стане на 7, например. Това е част от типовия комплекс и от много други процеси, които се случват в детския мозък. Но тогава момченцата наистина стават малко по-агресивни и започват да имат по-буйни игри. Това е процес от тяхното развитие. В такива случаи ние може да кажем, да, това ще бъде надраснато. Но е добре един родител все пак да има една добра, да може да наблюдава, да
може да види каква е реалността. Защото няма как, ако едно дете удря всеки ден някой на детската площадка и всеки ден някой плаче от това дете, ние просто да си кажем, това ще се надрасне. Случва се. Едва ли има дете, което никога да не е ударил някой? Едва ли. Наистина не вярвам и това по-скоро има такива, да, но те са изключения. Тогава може да кажем, да говорим за надрастване, но при всички случаи трябва да се обърне внимание. Защото, например, статистиките показват, но това не са български статистики, това са американски статистики, но така или иначе това е един пример, от който може да се получим. Те показват, че 50% от децата, които имат агресивно поведение в детската си възраст, по-късно през пубертета, те запазват или дори засилват това свое агресивно поведение. Същото се отнася и за децата, които са отглеждани от агресивни бащи. Нали, като си говорим за пола. Момчетата, които са отглеждани от агресивни бащи, има 70% вероятност да надраснат дори агресията на баща си или поне да я запазят, което също е начин детето, защото всъщност за малкото момче да порасна, идеята да порасна. Аз да порасна означава да бъда като тати. Това означава да порасна за малкото момче. И тогава съвсем естествено, ако тати е агресивен, ако тати бие, ако тати удря, значи и аз така порасвам, защото това ме прави голям. Ако тати подарява цветя на мама, ако тати прави някакви други хубави неща, може би и аз ще ходя и ще подарявам цветя на някакви момиченца, защото това означава да съм мъж, това означава да порасна. Така че тук пола има значение. Също, например, при едно друго изследване в Щатите, млади мъже, които са в затвора. Оказва се, че всички те, бидейки в затвора, всъщност всички са имали липсващ баща през до третата година от своя живот. Така че всъщност агресията много често е симптом на липсващия баща. Бащата може да липсва буквално, да липсва физически, може да го няма, може да изчезне, може да заминава на дълги командировки, може просто да избере да си тръгне, може да си тръгне и да избере да не вижда детето си 5 месеца след като си е тръгнал. Веднъж един баща ми каза, че се бил консултирал с адвокатка, която му била казала сега, като се развежда със своята жена, да не вижда децата си 2-3 месеца, защото било много травматично за децата. Това е абсолютно невярно. Травматичното е точно невиждането. Ето това е липсващия баща. Понеже ни остава много малко време. Да. Има ли как родителите да се справят с този проблем и да прекъснат това развитие, за което ти говориш в бъдещите години, вече в зрелостта? Да. Отговарям на въпроса, но казвам, че има и един друг тип липсващ баща. Този, който постоянно присъства, но отсъства емоционално. Агресията често говори, че има един баща, който не си е свършил своята родителска бащина роля. Не е поставил граници, не е поставил рамки, не е поставил правила. Друг път говори, че има някой баща, който силно, твърде грубо, твърде крайно, твърде агресивно поставя рамката. И тук е и отговор на твоя въпрос. Едно от нещата, които може да се направи при агресивно дете, е да му се постави една добра рамка, която да не е от неговия баща, обаче това е много важно, която да не е нито много фрустрираща и много стегната, нито обаче да е някаква напълно липсваща, да няма правила. Бащата е този, който наказва, бащата е този, който създава правилата в едно семейство и това е абсолютно и само мъжка роля. Добре, ако го няма, какво става? Ако го няма, тогава вече ситуацията е различна, до поне него го няма. Тогава, разбира се, е хубаво да има някаква фигура. Тогава е добре детето да бъде записано на някакъв спорт, където има силна мъжка фигура, която е авторитетна. Може да има някой брат, може да има някой дядо, може да има някой втори баща. Така че винаги може да се търси разрешаване на това как да се случи. Друго, което родителите могат да направят е именно, както казвам, да помогнат на детето да има други стратегии, да има въобще някакви стратегии за справяне с фрустрации, защото децата, които са много агресивни, те имат нисък фрустрационен толеранс. Те са много импулсивни, има пряка връзка, положителна корелация между агресивността и импулсивността. Деца, които не мислят за последствията, също са тези много агресивни деца. Деца, които не мислят за причинно-следствените връзки, т.е. да се говори с тях, да им се обяснява за всички тези последствия, изисква голямо търпение, защото много често естествената реакция на родителя и той сега да бъде агресивен. Понякога родителя не издържа психически, но това никога не е от полза. Това никога не помага. Това наистина не води до нищо добро. Едно е родителя да удари детето си, например много малко дете и да му каже, знаеш ли, боли ме. Обаче ако детето не е удрено, то не знае какво е болка. Тогава той може да го плесне така по ръката и да каже, ето, това е болка, да знаеш, сега ще ти покажа какво е болка. Но когато има думи за това, когато самото така наречено уж удряне дори е въведено. Така че много важно е родителите да са
търпеливи. Много важно е да обговарят действията на своето дете. Децата, които са агресивни, обикновено имат много ниско чувство на вина, имат много ниска склонност да изпитват емпатия. Обикновено те имат родител, който не е емпатиен. Обикновено имат родител, който не изпитва вина. Така че често трябва да погледнат и в себе си. И първото нещо, което да погледнат, не е навън от тях, а е вътре в тях. Това е вътрешния локус на контрол. Къде греша аз? Какво правя аз? Какъв пример давам аз? Какво ако променя, може би ще бъде по-добре. И чак тогава да се търси вече външния локус на контрол. Разбира се, да намалят детските филмчета, които са агресивни, да намалят агресивните игри, въобще да намалят стоенето пред телевизора, да започнат да запишат детето на някакъв спорт, където то да може да изразходва този свой тестостерон. Всичко това са стратегии и всичко това би могло да помогне. Много ти благодаря, Дими. Уважаеми зрители, останете с нас. Продължаваме веднага след новините.